Говорим малко за двойките днес отново, защото все пак 22-22, знаете положението, 02 в събота, само да кажем, 22 дами се впуснаха в любовен маратон към сърцето на Виктор Стоянов, уважаеми зрители, Ергенът. Това е в новото шоу на BTV, а днес много по 22 в Ричардия, във Вярно, ще има в цялата страна, тъй като десетки двойки считат днешната огледална дата, 22.02.22 година, за специална, ангелска. С двама влюбени, които ще сключат брак след броени часове на днешната дата, е нашият кореспондент на BTV новините Лора Стаматис, край морето в Бургас. Здравей, Лора! Как са влюбените? Здравей, Сашо. Сега ще разберем как са влюбените, освен че са в прекрасно настроение. Но преди това да кажа, 16 двойки в Бургас са избрали днешния ден, за да си кажат официално заветното да. А ние избрахме най-слънчевата, най-позитивната от тях, за да видим днешния ден на 6 двойки, както го наричат нумеролозите, през техния поглед. Борислав и Лилия, малко по-късно след обед, ще си кажат да, тук на брега на морето. Кой от двамата избра този ден да се ожените? Ами, избрахме го взаимно, всъщност, защото освен специалната дата, ние имаме и годишнина точно на този ден. И просто нямаше шанс за друга дата. Даже чакахме много време. Над година. На този ден, преди колко години се запознахте? Ами, не точно на този ден се запознахме, но от този ден си броим, че сме заедно. Годишнина. Иначе се запознахме преди около 3 години и половина някъде. Виждате ли някаква специална символика в тази дата? 22 февруари 2022? Разбира се, да. Много двойки, но се надяваме да не сме двойка G. Но виждаме, да, виждаме много, много символика. Романтични сме и просто това е датата. Разкажете ни малко повече за вас. С какво обичате да правите заедно двамата? Всъщност вече сте трима, скоро ще станете и четирима. Скоро ще сме четирима, да. Бързо се случват при нас нещата, но човек, когато усеща, когато знае, че това е истинското и това е семейството, трябва да, според мен, да не се бави, да бърза. Относно това, какво обичаме да правим, обичаме много да се разхождаме, обичаме да ходим в планината, обичаме и да четем, но не ни остава много време напоследък да четем. Да, сега в момента, не? Обичаме да прекарваме време заедно, време с приятели, обичаме много да пътуваме, да спортуваме. Сега всичко малко е на заден план заради децата, но е моментно. А защо в Бургас решихте да се ожените? Разбрахме, че повечето време живеете в София. Всъщност, ти си от Бургас, ти си от Пловдив, но живеете в София. Защо в Бургас решихте да се ожените? Вижте, морето! Това е отговора. Романтика. Да. Вчера още един много позитивен човек сме поканили тук, нумеролога Маргарита Стаматова. Вчера, когато и казах, че от София сте решили да се ожените в Бургас, каза чудесно. Защо Бургас е толкова добър град за сватби, да ни кажете? Да, здравейте на всички. Чудесно е за това, защото Бургас като думичка, това е вибрация 8, което дава, когато нещо се съчетае, то да е до безкрайност. Още повече, че тук имаме друга синхронична точка, че втората буква от азбуката е буква Б, а 20-та буква е буква У. Така че Бургас започва с 22. Всички, които са избрали да го направят в днешния ден в Бургас, може би ще имат наистина една възможност да се включат в тази силна огледалност на датата. Защото днес е най-добре да сме в Бургас, така ли? Точно така. Днес е най-добре да сме в Бургас, да сме позитивни, защото в двойката най-силното отражение това е словото. Така че в днешния ден бъдете особено внимателни, пунктуални, точни към това какво говорите, защото това, което говорите, Вселената това ще ви материализира, защото двойката е най-бързото материално число. Това буквално става ето така. Особено до вечера в 22 часа и 22 минути. Напишете си някакво желание, но това желание е добре да бъде някак по-духовно. Сега, разбира се, ако много ви се иска апартамент, напишете апартамент, но напишете в този апартамент аз да почувствам радост, щастие и любов, споделено с някой друг. А пък аз най-много ми се иска така да ви кажа до вечера в 22 часа и 22 минути всички заедно да кажем, че живееме във втория златен век на България, че България
България е прекрасна, чудесна, вдъхновена, случваща, за да може да заредиме малко духовна енергия в това, в този прекрасен само ден. Само позитивни неща. Днес сватбите в Бургас започнаха в 10 часа, през 15 минути или през 10 минути в ритуалния дом. Двойките ще си казват да. Магдалена Карастоянова ще ни каже нещо повече за хората, избрали да се венчаят днес в Бургас. Извън сватбения сезон, тази година се забелязва голям интерес към месец февруари, което е обяснимо, както каза нумерологката преди мен. Повторението на цифрите. За днешната дата имаме записани 16 двойки, като едната се записа вчера в края на работния ден. Удовлетворили сме всички желания. До обяд имаме 10 сключвания на граждански брак на зала Вардър. Там са само за подпис. Там са подписвания, ритуалите са след обяд. Тук в културен център Морско казино, където се намираме в момента. Кога започна интересът към тези огледални дати? Последната такава интересна дата беше 10.10.20 година. Всъщност запитване имаме още от миналата година. Започнахме записването в началото на тази и всички, които решиха днес да сключат граждански брак, са записани и ще го направят днес. 7.7.2007, 8.8.2008, казахте, че от тогава. Кога е следващата такава дата? Кога да очакваме следващия такъв бум? До края на годината не се очертава подобна дата. Вчера прочетах, че подобна огледална дата ще има след 180 години. 180 години. Освен двама младоженци, днес имаме един рожденник. Владимир Спасов от Дует Бургас е роден на 22.02 в 2 часа. Точно така. Здравейте. Пред вас е един щастлив, позитивен човек, защото е роден на невероятна дата. 22.02 в 2 часа посред нощите, 1957 година. Съберете 1957, отново 22. Какво означава да си роден на дата с толкова двойки? Да си щастлив преди всичко, да сбъдаш своите мечти. Започнах я работа в начално базово училище Михаил Лакатник точно на 22 години и до ден днешен след репортаж отивам при моите малки учени, защото празникът ще започне там. Всички знаят, че любиме господин има рожден ден. Пожелаваме ви един прекрасен ден да изкарате днес. Казахте, че сте подготвили някакъв кратък поздрав, да, към младоженците. Като мъж, който навършва 65 години и така ще стъкми нещата пак да се получи. 2, 6 плюс 5, 11. 11 има 2 единици, 1 плюс 1, пак е 2. Сега, от Дует Бургас, ние двамата с Мария Чернаева искаме да ви подарим нашите три диски. Вместо да ви пея днес, по-добре си чуйте песента Огъня в нас, където се пее Огъня на Егасне никога във вашите сърца. Да се обичате. Заповядайте тези наши три албума, които сме издали до сега, както и на нашите приятели от BTV, и да ги поканя на наш юбилеен концерт 40 години Дует Бургас, защото тази година ние навършваме 40 години заедно на сцената. Ще бъде през лятото. 2 по 20. Да ви питам, ви какво си пожелавате? Здраве. Да запазим уважението и любовта един към друг още много-много дълги години. И най-вече здраве. Най-вече здраве. За меден месец не стои на преден план. Нямаме време за меден месец, иначе може би след 10 години ще го направим някъде. Ние сме нестандартни, така че и медения месец ще е по нестандартно време. Децата ни изпревариха брака, така че не, няма да се движим по каналния ред и с това. Аз ви пожелавам да стареете заедно. Благодаря. Благодаря ви, че сподели. Да сте млади заедно. И не забравяйте до вечера 22 часа и 22 минути. Да кажете това, пожелание, което мечтаете и искате абсолютно да ви се сбъдне. Много пожелания. Благодарим ви, че споделихте вашия специален ден с нас. А ако вие не сте избрали днешния ден за сватба, наистина в 22 часа и 22 минути може да си пожелаете нещо. Със сигурност ще се случи нещо хубаво. Прави сигурно. Лора, благодарим ти много за това включване. Пожелаваме успех на добър час на влюбените. Нека да се обичат вечно, наистина, и в добро, и в лошо, защото в крайна краища любовта е всичко, което искаме, макар че понякога не се получава, но го желаем всеки един път.